вечер, дами и господа. Казвам се Игнати Дяков. Благодаря ви за вниманието. Търговските отношения са основата на всички отношения. Живота, че изключваме сделки. Както с обиди, така и подписани и подпечатани с клеймо. Умение да продаваме ни служи. Не само при стоките услуги, когато предлагаме идеи, когато се стремим да обидим някого, има полза. Ще ви представя философиите на продажбите. Нека видим какви са видите. При продажбите съществуват две противоположни философии. Продажба тип уния и продажба чрез консултиране. Двете поставки по самото се различават по нагласата, подхода и представата заложена за човека. Каква е същността на продажбата тип уния? Целта е да се продаде на всяка цена. Названието идва от там, че продавачът послужва разговора към една единствена точка. И тя е продуктът да бъде продаден. Но последствие, че са недоволен клиент, лоша репутация на продавача и на фирмата. Какъв е продавачът при тип уния? Той започва разговора по продажбата като борба, възприема клиента като противник, който трябва да бъде победен. Използва манипулативни техники, за да победи разговора в край. Но как се чувства клиентът при това отношение? Често купува сам, за да избегне от неудобна ситуация. И последствие разбира, че му е натрапил нещо, от което няма нужда. Чувства се измамен, независимо от цената, която е заплатил. Превръща се така наречен негативен мултипликатор, който разпространява отношението сред приятели и познати. Но запомнете, дори при продажба от този тип, печалбата е в краткосрочен план, а загубата е дългосрочен. Т.е. продавачът губи както репутацията си, така и доверието на клиента. Втория вид продажба е продажбата чрез консултиране. Продавачът се осъзнава за конкретните потребности на купувача и се старае да ги задоволи. Това е дабъл им продажба. Печеля, печелиш. Основната нагласа при тази продажба е, че клиентът и продавачът са партньори. Те работят заедно. Клиентът има някаква нужда, желая да закупи нещо, а продавачът е този, който е задоволял. Има няколко етапа за сключване на сделката. Първи етап – събиране информация за потребности на клиента. Втори етап – представяне на стоката. И трети етап – работа по съмненията на клиента. Четвърти етап е приключването на сделката. Най-важното в тези етапи е етапът на установяване на контакт и събиране информация за клиента чрез задаване на въпроси и разбиране на потребността. Но можем ефективно да въздействаме върху клиента само ако се говорим на следните въпроси. Защо на клиента му е необходима дадена стока? По какъв начин мога да покажа, че именно това е, което търси? И как трябва да се задържа, за да запази доверието? И да помните, че клиентът никога няма да се купи дадена стока, ако не се отговори на тези въпроси. Трябва ли да купим тази стока? Какво ще спечеля, ако я закупя? Дали наистина това има нужда? И готов ли съм да дам парите си за тази стока? Голяма част решенията си хората взимат емоционално, т.е. те се влияят от симпатията или антипатията на продавача. Атмосферата често е решаваща. Успешните продавачи знаят как да продуцират симпатията от клиентите. Те действат по старата максима. Първо продаваш себе си, а после друг, после продукта. По същия начин човек може да въздейства чрез външността си. И това да си само единствено от неговата нагласа. Това е триъгълникът на успешната продажба. Основата е лежат, вежливостта и вниманието към клиента. А горе на върха, признанието, че клиентът ми се е доверил и ни дава възможност да го подкрепим. Има два вида решения, разумни и емоционални. Съотношението между тях се изразява в модела на айсберга. Погледнете дясната картинка. Емоционалните решения са 7-8 от решенията за покупка, а 1-8 са разумници. Само въздействаща презентация с полза за хората води до доволен клиент, а доволен клиент е лоялен. Той се връща при нас и ни препоръчва. Надявам се, че презентацията, която ви представих, са ви била полезна. Благодаря ви за вниманието.